какъв е кюнецът, човек? Тежка кюнец. Какво ми се смеете? Съм има, бе. Тежък да въглед. Кюмюр. Как да съм видал, бе? Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Рафт. Днес много с Ник, че сме тук на нашия прекрасен Рафт. Както спомняте, предния епизод направихме това нещо, което виждате зад мен. Но днес искаме да съберем малко повече ресурси и... Никич? Какво става тук? Чакай, Не! Какво става, хорещ? Чакай! Какъв си ти, бе? Въглен? Кюнец? Един моля без расизъм... Кюмюр! Тежък. Драги дъски, положението е доста тежко, умирам от храна, да ви се... Умирам от храна? Заповядай храна! Само не ти не умираш от нея! Вече не умирам от храна, сега умирам от вода, да имате малко вода. Горкият човече, отивам да му дам малко водица. Водица? Да му се ме пъкнем. Колко подходящ ти им вода в инвентара. Всъщност, знаеш какво? Сега е петък. И както гласи поверието, о петък вода нема! А кой пи вода? Събота е. Водата има микроби. Водата има микроби, това е нашата прекарена ракия. Преварена ракия. Благодаря за... Само имаме един въпрос. Водата, приятно ми беше. Типичен черен. Само не разбирам защо тази игра трябва да е толкова расистка. Когато съм черен, кулата не иска да ме гони. Защото тя иска само бяло месо. Тежък, тежколяк. Тежколяк. Какво ще правим днеска? Ами, понеже си черен, значи нещо съм расист или нещо, обаче ще ти връчете този чук, ще ти връчете тази братва. Чуки, брат, и този честен дом, за да го надградиш. Почвам да го чупя. А, не! Дай да го буцаме с копията. На вторични. С бродвината му влизам директно. Да, да, да. Чакай, ами... тук и то намерихте... Така ли се кажа? Кръбокрушенец. Да. Бря от глад и първото, което правиш да му вътчеш, братве, да го поругуваш. Естествено! Бати гъмните хора. Аз си хубав, океана беше по-яко. Виж към готин дом се спрет, нали трябва си. Абсолютно. Трябва да пренесеш за този честен дом. С какво да трябва да допронеса? С труд! Между другото... беше по-яко, наистина. Ето ти малко репечки да си имаш. И аз му дарах тъмън. Абе, тук имате някакви скамазни такива ферми. Аз посявам 3 картофи и обирам 3 картофа. Какви са тия китайски ферми, брат? Тук има, тук няма. Тук има, тук няма, да. Посяваш 3 за по-кърто. Прибираш код за съдиш. Леко ми е лошо, сърцето ми е почти празно. Опа, чакай да подхраним нашия труженик. Аз се звам за работа, момци, защото време няма, пари също. Аз добре. Картофа. Ето ти водица, 3 водици да си имаш. О, имам 4. Охо. Абе, момче, аз като тази игра, когато съм играл... добре. Окей, сир. Между другото, аз трябва да си направя малко тулове, защото бъч, воля, ти връчих съм ги измислил. Моите. Трябва ме дъски овици. Да, не, всяко да правя, сериозно. Ето тук е горе, чакай съм да си направя. Уреди. Чакай, зеления кой е? Зеления съм аз. Аз! Аз. Ти кой си? Аз. Здрасти, аз. Здрасти. Здрасти, черен. Ти какво да правя аз? Сега... ела аз с мен. Идвам аз. Ето тук горе. Започнахме с тази скамазня. Аз сигурно аз съм ти. Здрасти, ти. Аз и ти сме започнали ето тази... сме започнали ето тази скамазня, ето тук горе. И общо взето, искаме да обградим това цялото нещо и да направим възможно най-високата кола, кефи, да осъществим нашите черни планове. Нещо намекваш ли ми, бе?
Не. Не сте положиш този чук и ще припаднеш. Не може да се колем между другото. Не може да се боцаме с копия, не може да правим такива неща. Бати игра. Нали? Отвратителна е. Дай да ги осъдим. Ей ти. Да се върнем до днешните. А, между другото... Здрасти ти. Господа, аз и Черен... Не, господа, ти и Черен. Имаме малко палмейшени, които трябва да отсечем. Кетчери, които трябва да обслужим. Не ми харесва този прекор. Как да ти викаме, господин? Не мога ли да бъда той или то? То ми харесва повече. То? Добре. Да. То ми харесва. Черно! То! Аз ти и то. Easy Skins. Да, аз ти. Аз ти и то. Как ще се казва епизода. Естествено. Аз ти и то. Пече тежки картоля. А картоля, картофоля. Картофоля и това е нашия описал. Миришът на кръчоля. И това какво трябва да стане? Някакъв хотел ли строите какво правят? Абсолютно, най-голямото нещо на... Скамазвил. Е, верно, ще... трябва да го кръстим Скамазвил. Скамазвил, да. Скамазвил. Пансион за корабокрушенци. Абсолютно, ето за това приемаме корабокрушенци. За да могат да допренасят за... името на нашия сал. Безименен сал, до сега. Чувствам се безполезен, чакай да сложа тук по една стена с очета. Боже, гръзнеш един кокос. Тига бе, дай ми да служа на стена. Добре. Бях се засилил там. Штрака. Ето сложих. Ето, между другото... Между другото... Гениален интериорен дизайн включва и палми вътре в къщата си. Ооо! Палми в къщата, това е перфектна идея. Фиколин? Може си посещ един и ти да го виждаш. Фиколин, да. Так му имам едно. Посях ти снимето във вашия хотел. И аз сложих един фекулен да има. Бая кокоси. Само едно липсва. Аз почвам. Между другото, мислите ли, че е възможно да се направи нещо изключително високо в тази игра? Примерно да стакаме само блокове. Е така. И да направим възможно най-високото нещо. Когато стакваш блокове, да? Той още е стъква бокове. Ела в 3D света, бе. Стакваме... Много... Добре, много как се води това? Стакваме палети, добре. Ми, на основи, бе. Фундация? Фундации, да. Фундация Скамас. Имам много ресурси, какво ги правя? Какво искате ви построя? Малко пилорейшн. Малко пилорейшн можеш да построиш и да допренесеш с нещо красавно. Пилорейшен, къде да го сложи? Пилорейшен? Ми както отдолу. О, почнем да кашлям тежко. О. А, тук е на втория етаж? Да. Само не дей се забаква, бако. Аре. Флагам ги. Пием вода, миришем. Сега... Това къде е? Едно на там. Едно на сам. Ето. Абе, нещо ми къркори стомаха. Искаш ли репарейшн? Чакай малко, трябва да направя един торч. Защото стана тъмно и имаме един човек, който може да изгубим в тъмното. Не, че казвам нещо, но го казвам. Направо си го казах, кажи си го. Така. Аз съм супер много материален. Йоп. Това ще го изрежем, нали? Кринджо Винджо. О, да. Със сигурност, аз в момента съм го изрязал, нали? Напишете на дали съм го изрязал, защото аз не знам. Край! Какво му става на ти, бе? Ти умре, ти тежко се забакна. Ей ти, какво ти има, бе? Сетих се за един видеоклип, където един пичага за първ път се вижда с едно момиче и трябваше да е целуне и разправя как ще е целуне, само да прегърне целуна по бузите. Това между другото... И ми напомни, да. Днеска... Леко ми се обърнаха червата. Днеска отивам в Kaufland и... не че правя нещо продуктиво от позиционираме нещо, но... така. И виждам... Сега за такива неща се плаща. Естествено. Как не че се правят милиони от пакт. И виждам едно момче, едно момиче. Явно се виждат от... за първ път много време. И... той да се е докарал един такъв... Ти виждаш едно момче, едно момиче. Да.
Не е точно! Така? И он се вижда за първ път много време. И той вика, много си красива. Той. Ама ти си ги послушвал. Айде бе, разкажи, че ни стана интересно. Ако не се кътва... Няма къде да се кътва не кътваме. Ти го тъси, кой едитва клипа 2017 година. Не имената! Ще разкажеш ли най-накрая какво ти се е случило в Калфон, де ти си видял две момичета и едно момче, които най-вероятно се виждат за първи път? Две момичета и едно момче? Да. Да, не. Слана. Да. Което за каквото си... Така. Аз се забравих историята заради те. Бива ли да си такъв лош слушател? Чувствам се толкова продуктивен, не съм мръднал от тази лампа. Get me outside. How about that? Какво мислите за новия президент? Знаете ли какво? Елайте да се направим между рафтено събранието тук. Да решим какво ще правим. Служи вечни огън, запали вечни огън. Ти и него. Ти и то бе. Ти и него. Тито Сталин. Тито и Сталин. Дай до тук ще кътнем къщи сега. Ти той и тя. И тя. А? Тя? Къде? Не може да взем почка. Днес сме на рафт и да. Отдавна не сме виждали тя, ако видим тя. Всъщност знаете ли какво? Акулата е тя. Та! Та, ще ни кажеш най-накрая за Калфон ти тия двамата дете са видя. Да, и момичето... Нали, момчето направи комплимент на момичето и... Момичето направи следния комплимент на момчето. О, какво странно яки имаш. Да би да си напълнял. Хова ли ти геймплей, дами господа? Хова ли ти контент? Значи, чакам 5 минути за това. Естествено. Чувствам се изкамазен. Тежко изкамазен. Хова ли ти контент? Цено съм в клип на Shadowgames. Това ще го едитне спокойно. Ще си построя тук нещо, вие не сте забавни. Тук ще има спидбил. Да, тук сме го забързали. Къде сме едитнали? Ти видео едитинга. Аз ще го постаря бързо, няма нужда дали да го забързвам. Ей, готово. Е. Тара! Yeah. Къде си триш? Я да говорим къде. Отстрани. Има колипки за кучета. Как да направя покрив, бе? Флор. Ела сега ще те науча. На тази фондация тук слагаш една друга вертикална фондация. Пилор. Чакай се. Пилор трябва, вярно. Пилор. Да. Това ще пилор, бъде пилона. Да. Сега тук горе трябва да се качиш и да сложиш. Ето е. Скамази. Скамази. То. Не, вие сте магиосник. You're a wizard. Врата, може ли да направим? Има ли врата? Не знам. Човек нещо му кашля, ме бола. О-оу. Картоля. Виж, даже да сложих столболя. Не, не съм поставал. Сякаш някой знае. Ние ме видим криве, Никич. А, верно, ай, ние снимахме. Чек. Приотихме въгля по кино. Мнението ви за световния мир? Тук какво е това? Това е писта за излитена, това ще излита. Отива на Калфон да видя ние двамата. Ще използвам яките на момчето за добро сцепление. Catch me outside, how about that? Ей той. Аз. Ти. Аз бе. Аз? Ой! Задумай, що имаш да задумаш. Може да се нагъзиш? Не мога. Пробвай. Що така? Защо така е грубо? Разбирам, че си черен и идваш от океана. Тествам. Тест, драй. Че малко как? Е така? Искам да те тествам. Не бе, я иди земя там нещо до това. Искам само да ви покажа моите магически умения. Ако се качите на втори етаж, ще видите нещо, което никога не сте виждали.
Чакай, че в момента обираме картофи. Как го правиш, бе? Виждаш ли? You're a wizard, Harry. You're a wizard. Дали, какво става? Harry! Оооо! Левитира, Harry. Без кола. В този момент, те откриха левитацията. How about that? Ето много яко. Ей, искам аз. Ама що ми правите покривче, това си хаза, че го правя. Контент, брат. Да, контент. Ама, стана ли 10 минути? Зависи от спинфилда ти, така не от едитинга. Не, аз по-кринч клип никой не съм правил. Да, аз ме. Какво ме на клипа е? Виж как, това е quality контент. Построихме каща, стриптиз клуб. Говорихме се за Kaufland. Да, обсъдихме президента. Къде? Къде си виждал такъв клуб друг? Абе, тук какво направих? Къде ще е стопището? Отвън! Не ми кажете без стопище това е. Кажете без стопище това е. На Танград. Кво да ви построя друга? Тие отстрани, какво ще бъдат? За ферми, за тиквички. За тиквички? Аз ще ви направя ферми, искате ли? Дудес. Аз тук имам рампа да си излетя спокойно в океана. Да, тук е жакузи. Какво направихте? Жахузи. Ай, тая игра много трудно е. Айде си седим е тук на шезлонгите. В тази трудна игра и да се насладим на залеза. Който е в другата посока? Какво ще имаме да правим? Тук съм добър. Между другото, стакнали ли сте 3600 бъчви в морето? Горе-долу. Да! Само 3. Мисля да отплувам към лазара за аз. Така ли ще не оставиш ти? Да. Отплувам към зареза. А в тази игра мога вълна. Абе, момчета не знам какво се случва с този клип. Аз отплувах, съжаля. Нека помагаме, довиждане. Получих днеш. 300 репички и дърво. Тя че така като кашля, на мен ми се кашля, стига. Момчета, ще знам повече, никога да не идвам за вас да снимам. Ето това е. Първият утро е. Чао. Файс. Чао. Това беше всичко от моята YouTube кариера, надявам се. Като ютубър, това беше всичко от мен. Това беше всичко от мен, това беше всичко от вас, това беше следващия път. Subscribe за TechChi, subscribe за мен, subscribe за Heaven, subscribe за... Това ли ти беше? Yes. Благодаря. Довиждане. Дами и господа.